Какво става, хора? Часа е 7:36. 7:36. Аз що съм станал? Какво ще правя? Значи, днеска ще се постригвам. Аз се постригвам в един друг град. Не се постригвам в Пловдив. Малко ще потъсвали. Нашите спът така. Але малко е. Храничко е. Такова чай ще влеза. И такова. И малко е раничко. Постригвам се в друг град. Защо се постригвам в друг град? Защото така. Нали? Защото се постригвам при Нено Бленд. Най-лудия. Само мога да ви кажа. И какво ще правим сега? Сега си правя закуска. Хапвам. Оправих си легло. Изкъпах се. Облякох се. После ви покажа един фитчек. Катръл. И това е общо взето. Оправих се. И като се наям, като се оправя, като стане време, защото аз, брат, бая рано останах. Ама просто не можах да спа нещо до вечерта, брат. Събудих се и в 7:15 събудих, брат. И просто станах. И почнах да се оправям, защото не можах да заспа. Фърлих си един студен душ, измих си зъбите и оправих си леглото. Сега почвам храната да си правя. И така. Ево, готова ми е храната. Сега отивам хафам. И ще снимам, като тръгна вече и така. Готов съм вече. Оправил съм се, облякал съм се, взел съм всичко, сега тръгвам. И така. В асансьора съм вече. Отивам към Централна гара сега. Фащам си автобуса към Централна и оттам към Стамбулийски майна. И така. Да. Стамбулийски сме вече. Качваме са. Его, ще закъснее за влака. Няма. Радко е номер 1. Мари, кажи нещо пък ти, бе. Здравейте хора, много скефо съм чуто. Его. Ще го правим известен, момчето, инфлуенсър. Само мой така, че имам 140 и малко последователи. Машина, това така да. се ходи. Ево, брат. Стамбола, махала. Тук. И сега трябва да минем през Левчето, да купим някакви глупости. И като ги купим, и като ти, и ще дойде. Пак. Ще снимам. Ай. Какво става, хора? Тук сме вече. Тебе момчето вече го постригват малко. Оп. Его. Най-големия. Тук сме. Сега чакаме и мен да му пострижат. Ето го момчето. Малко посинено. Нищо му няма на момчето. Нищо му няма. Сега... Нено маха синки. Всичко маха, Нено, брат. Чиста кожа направо. Да, акне. Вижте ма сега как съм. Сега няма да го има това. Тук имам 5 пъпки, брат. Няма да ги има. Кама ви. Вие ако щете ми вярвахте. Не се притесняйте. И така, Маяна. Тук другото момче избяга. И аз затова снимам, защото му беше срам, нали такова. Ама няма нищо. И те. После пак ще снимам. Оп. Его момчето. Его. Не също. Не, други хора сме вече. Това е. Добре, за 12:20 ли? Добре. На първи, добре. Бум! Оп! Меня ли възпи? Брат, ти нали не искаш? Не, аз искам, ама ще взема аудиторията. Ще ми вземеш пичка. Ето. Не факси, Много е грозен. Голям педал. Който си цепи вежата е най-големия педал на света. Верно беше. Брат, който си цепи вежите е педерас и няма бъдеще. Така няма да успеете. Добре ти, момчета, няма да успеем. Кой не е успял? Кой? Я виж.
Какво да видя? Може си я го. Материалист. Ей, сега се прибираме към Пловдив Майна и отиваме, пляскаме един душ, махаме коса ми, моса ми и излизаме навънка. Айде! Е, Петърчо му се прицака целият график. Тири му на вятъра, брат. Не го тренирам. Тири му на вятъра на момчето графика. Ево, Радко. Виж, имам клей, брат. Имам клей навсякъде по телефона. Аз го бих вчера на Fortnite. И той се ядоса и си удари окото в масата и става гаф. Почнах се блъска. Да, почна да се блъска в бюрото, защото го бих на Fortnite. Ти вече не си син. Той беше посиден. Той е червен, той е мат. Ядосай се, бе. Искам да се ядосаш, бе, брат. Искам да те снимам за клип. Брат, много съм готин. Трябва да си правиш Инстаграм. И върнах се вече в нас. Какво става? Хора. Отново. Оп. Оп. Изкъпах се. Оправих се. Косата само трябва да слова клей. И излизам навънка. Ще се видим пак с момчетата. Малко повече ще този път. Ево на Нено. Един път, брат. Един път да си сега, брат, ево на Нено. Братленцето, брат, просто е много добър. Много ме кефи. Ще снимахме за TikTok. Малко TikTok-чета за него. Ще пусна клипчетата от тогава. Сори, за първи път снимам с музика и малко се кефи такова. И сега ще ви пусна клипчетата от там, да ги видите, да видите какво стана, как станаха, ще ви пусна блупари. После ще пусна и целият клип, който стана, самия клип ще пусна и беше мега яко. Надявам се да ви е харесал клипа, защото е малко по-различен, по-кратък е, влог, но мисля, че се получи много добре, като за първи такъв влог, който правя. Мисля, че стана много добре, имам още много проекти за бъдеще, които се надявам да осъществим. Просто радвам се супер много. Още един път много ви благодаря, хора. Това ще го казвам сигурно всяко едно видео. Благодаря ви много за подкрепата, за абсолютно всичко. Надявам се този клип да ви е харесал, този влог. По-различно отколкото съм правил до сега, наистина. Но смятам, че става много готин, много приятен и така. Clients I unfortunately couldn't save. Slip that on and we might miss the fight. Fuck a night, I keep the koala in my shorty bag. You know she wanna mine when she tattoo that ass. Леко женето. Добре,